нещо, което... се сетих да взема. А, бибата, лапай. Ами ако не искам да лапам... Не имаш избор, ще те вкарам аз в устата. Помощ! Поне синя мъжка е. Смучи, смучи, смучи. Ще вземе да ми хареса, брат. Чай да си макнеш моето чово. Здравейте, здравейте и добре дошли в една от любимите ви поредици. А именно Оме ТВ. Предният път супер много ви хареса, когато бях като бебе и заради това реших дори да го подобря. Този път ще бъда бебе, само че с биберона. Разбира се, ако искате още подобни видеа, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. Също така може да ми помогнете за тези видеа, като дадете различни идеи долу в коментарите. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме зидите всеки ден. А сега ви оставям да се позабавлявате с видеото. Агу-гу! Разбираш ли руски? Суха! Дай шемка! Не разбирам. Като се какво да я питам, тя ме скипна. И по-добре, тя просто щеше да люпи семки през цялото време. Гей, уредно, това не е този бебинце, виж ма! Те не си, те помислиха за бебе. Аз много ти казах. Ако си скриеш рамената някак си, ще си перфектен, ама разжажава с някак. Е, брат, това ще изляза като... Добре. Здрасти! Здрасти. Как си? Добре съм ти, как си? Яс, що пушиш? Не знам. Много си мислеш с този филтър. Дай на цигара и на мене! Чакай, чакай. Shadow Hex. Здрасти. Здрасти. Трудно ли беше да познаеш или? Не, между другото, аз от началото си мислех, че си чел, но какво става? Нещо против да те включа в клипа, че в момента снимам? Не. Не, откъде си, на колко си? От Пловдив. Чай, че ми е много смешно. От Пловдив на 15 съм. Ай, пушиш, браво на тебе. Да, от 2 години. Я, ба! Между другото, гледам ти клиповете от първи клас, сигурно. А колко време ще рече? Не, брат, не, няма, не, айде няма да снимаме. Не, айде чао. Айде чао. Скоро не съм казал, затова ви напомням, че имаме промокодове в OZON.BG, а именно HexWinter и HexWinterPC. Може да използвате тези промокодове за всякакви продукти в техният сайт. Прича на лазун. Лазунчо. И това ще е до Хекс, това ще... Някой ме позна и... Или ги скипна. Ще да кажа чао, чао. Не съм ги аз скипвал. Познат. Не. Ще бива ли? Дай аз малко да тухам. Шадохекс! Шадохекс е това! Здрасти! Чакай, искам снимка, стой! Не, чакай, това е брутално. Чакай да те скришотвам. Чакай. Видео ли правиш? Да, нещо против да ви включа? Не. Не, включва една, нямаме никакъв. Батко, спокой сте! Нямаме. Оле, това много яко. Откъде сте, на колко сте? Аз сте 14. От Първомай сме. Той те пита на колко... Чакай, кой набор ми даваш? Да питам. 0.9 или 0.10, не знам. Професионалист си ли те първи? Колко? И викат, че съм 0.8. Монстър с тебе ли е? Да, аз лъжа. Монстър с тебе ли е? Да, с мен е. Ей, супер. Ей, Монстър е много поздрави от мен. И от мен. И от мерси. Каза мерси. Иначе ти какво си правиш?
Снима клип. Ами... Да, снимам клип и това ми е вече втори опит, тъй като първия път ме баннаха отново. Аха, ти кога ще го качваш? Оф, нямам идея. Трябва да си проверя графика. Но ще бъде в близките 3-4 дни най-вероятно. Ето, бъде. 5 максимум. Добре, айде аз ви оставям. Мерси, че не ме скипнахте. Е, няма да скипнете. Няма да скипнете. Чао! Айде, чао! Чао ми хареса. Чакай. Ето го. Ама чакайте, вие знаехте или? Знаем, точно те... Ти преди малко не излезна, ама те махнахме без да искам. Ама това е истинско. А, аз чух също, чух, да. Някой ме позна от вас. Да, е, това момче. Как си? Добре, вие как сте? Добре сме и ние. Откъде сте, на колко сте? Ние сме от Врачанско. Тя е на 18, аз съм на 17. Супер. А в момента си имам нещо против да ви включа? Не. Няма проблем. Добре, супер. Нещо интересно при вас, иначе? Не. Нищо. Да. Лошо. Еми, добре, ако нямате въпроси, ще продължавам нататъка. Чао. Добре, чао. Чао. Не. Не мога. Ще се самоубия с тебе. Аз ще скъсам тази биберон още малко. Като дъвка! Здрасти! Тата, ти ли си? Максималната грижа за твоя комфорт. Днеска всички са семки. Видя ли го? Не, бе, не го видя. О, не, брат. Ама не ми отговори. Ще плача. Здрасти. О, Шадова. Как? Личи си пи. Еми, няма как да се прикрия повече. Клип ли правиш? Да, нещо против да те включа. Не. Супер, откъде си, на колко си? От Смолен съм. На 15. Миналата година бяхме близо там на нова година в Смилян. Mm-hmm. Добре, пич, хайде. Успей с клипа. А, мерси, айде. Бързаше да ме скипне. Здрасти. Той напусна. Здрасти. Познати ми от някъде. Ай, честито. Маше ми натли. От YouTube. Мисля, че си го познат. Не, може и да се бъркам. Не, май се бъркам, не знам. И аз така мисля. Shadow Hicks. Кой е той? Сигурен съм, че той. Сигурен съм 100%. Не е 100 на 1000. Но аз не съм. Как не си, като прогласиш на него? Добре, бе, аз съм. О, Shadow. Бале. А, здрасти. Здрасти. Какво става? Нищо при теб. Еми, реших да снимам, ама някои хора май твърде лесно ме разпознават. На мене ме скипнаха едни. След това следващите ми викат Shadow е фомето и... Аха, те разпространяват новината, ясно. Да. И говорих си аз с един по Дискорда и му викам Shadow е фомето, влизай. Бъдето от Смолян 100%. В момента снимам нещо против да те включа. Не. Добре, супер. Откъде си, на колко си? Пловдив, 14 години. А, така, супер. На тебе поне годините ти личат нормално. Че има някой много мутирали на твоите години. Ами аз в началото на лятото бях 1,50 м, сега съм 1,60 м. Имаш още време. Да. Добре, супер. Аз ще оставям. Мерси, че не ме скипна и бабай. Добре, айде, чао. Здрасти. Кой си ти? Кой си ти? Shadow X. Не. Снимаш ли? Да. Нещо... Шо, снимаш, ай чао. Еми...
Нито каза не, нито да, не изчака. Не се виждаше кой, така че няма да има против да го включа, предполагам. Шадале! Кой ти каза, че съм тука? Бате, не знам кой, кой ми каза, ама... Бате, преди че си много застига. Виж се. Е, виж ми готирата стая! Е, пак тякате, брат. Клип ли правиш, какво правиш, брат? Да. Бате... Само че качеството е малко гадно, не знам дали забелязваш. Не, причината е, че... Когато е хубаво, ме бамват. Не, ме, брат, не бъди в този сед, бе, брат. Тук знаеш какви хора има, бе. Тук не знам, значи глеса. Като цяло не знам по колко време си дитваш видеята, нали, от сам, като виждаш чичковци и брат голи, или па някой къде мастурбират под органа, брат, или ново смисли. Абе, значи през цялото време, което съм прекарал в момента, съм видял само двама такива човека. Бате, ти си късметлия, брат, са, какво ти кажем? Еми не знам, в Омигъл ги има главно, защото там няма рестрикции за годините. Е! Поред такива неща са банабъл, пък не знам. Кво е банабъл? Мене ме банват за, за това, че съм с детски филтър, за това ме банват. Не ми е ело, брат, котика. Аре, брат, късме с клипа, аре. Нещо против да те включа, само да те питам. Нямаш проблем, брат. Включвайте. Добре, супер, мерси много. Чао, чао. Чао, брат. Леле, изглеш... Изглеш като бабичка. Не, човек, не знам дали е добра идея. Какво? Не знам дали е добра да изглеждаш като бабичка така. Уби долната част, долната. А? Перфектно! А куку, а кака? Тресни. Здрасти! Ей! Ей! А, ти не си ли тиктокър? А, ютубър? OnlyFans ям! Ари, кажи, аз те познавам. Наистина познавам те. Звъни ми по телефона! Абе, ще звъна на майк. Това приятеля му няма. Поне разбра кой е баща ти. Да, верно, трябваше му кажа. Не харесвам бебета, мразя бебета. Това е той от TikTok, дето. Мразя бебета. Здрасти! Здрасти! Много си хубава. Махни... Ти бебета няма ли да имаш? Не, не искам. Махни бибата. А, лесбийка, маня. На кой набор си? На три съм. На, аз съм на две. Еднорободен. 9-9 съм. На де? Вие кой набор сте? 9-9. Но, добре, да вече набор си. Да. От TikTok. От TikTok ли си? Аз съм 0-10. Снимат TikTok. Аз съм 0-9. Аз съм 0-10. 0-8. Аз съм най. ГМО! ГМО! По принцип имам TikTok, но това не ми е основното. В смисъл, друга да качвам. В YouTube. Да, аз в YouTube съм го гледала. Да, ама то... Нещо против да ви включа? Какво? В YouTube? Нещо против да ви включа? В YouTube? И как ще да включиш? Не! Чакай, последно нещо, имате ли против или не? Не, нямаме против. 2-1! Тебе ще те изрежа в ляво, няма да се виждаш. Не, да, нека да се виждаме. В смисъл... Включено. А да, за какво клипче ще ни включваш? Какво? За какво клипче ще ни включваш? Еми в момента снимам, реално. Яко? Не, тогава не на включвай. Моля те, не. Не, дей, че съм много гринч. Няма нищо. Много съм гринч. Качи не. Ако се видим втори път, тогава ще накажа. Тогава, да. Ари, бе, хубаво, се няма. Не, дей, не виждаш. Ето, първият път беше по-интересното. Много съм гринч. Стига, нека. Позже се гледаш, те никой не те гледа. Кажи си това. YouTube канал. YouTube. Ама аз го имам. Аз го нямам. Кажете го. Shadow Hacks. Ето, знаех си. Ето, не бях сигурна как го включваш. Включвай ни, включвай ни. Ако искаш да изрежи, служи едно. Мене ме изрежи. Добре. Да. Тебе да ти изрежа. Добре, сега се обърнаха страните. Надясно ще режеме. Да, надясно режи. Добре, супер. Тия дни ще го кача, така че очаквайте. Добре, лайкнем. Айде, чао. Чао.
Защо винаги най-готините хора, които срещам и се забавлявам, искат да ги режа? Чото ги е срам? Къде си изплюх бибата, бе? Чакай малко, че аз я плювнах, да не казвам къде. Я, ба! Аз съвсем забравя, че изплю. Айде, пъхай, пъхай в устата. Запушвай дупката. Цялата лапа е. А, така. Леко да няма глътнеш, че не знам как ще валиш път. Това има ужасен вкус на пластмаса. Искаш ли да те оповестя? Това е пластмаса. Вау! Мали не думай! Не знаех! И така, до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още Оме ТВ, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!